Вие сте били наясно с това? За разлика от всички останали, аз знаех на какво е способен. Говорих се Луди за това няколко пъти. Тя така и не ми повярва. Мъжът ви се е прибирал късно всяка вечер и сте започнали да се съмнявате. Решили сте, че Седрик може би е прав. Затова ни изпратихте анонимния имейл, за да уневините Седрик. Наистина ли? Остава само един въпрос. Откъде сте знаели, че не той е виновникът? И вие сте били там в онази нощ, нали? Сватбата е наближавала и сте искали да разберете дали Седрик казва истината. Отишли сте в селището с велосипеда си, за да шпионирате бъдещия си съпруг. Не. Не! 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 И сте го видели Спри! Пусни ме! с госпожица Тире. Лети е за пръв път. Пусни ме!